Всичко се влива в един поток от бягащи хора. Цяло едно поколение, което търси щастие и право на един по-различен живот и възможности, а същевременно носи в сърцето си спомена и традициите на предците си да бъде човек корен, да бъде със семейството си, да направи дома си крепост. И с тях се местят парчета земя и пътуват скрити в чантите като част от онзи малък свят, който искат да вземат със себе си. Такава беше психологията и морала на българина. Сега не знам какви са. Менят се, колабират, пак продишват и като хамелеони се менят спрямо условията. Ако те няма година-две, не се знае като се върнеш кое ще е добро и зло в твоята родна страна, защото тук вече няма устой. Към какво трябва да се стремиш, за да успееш? Фолк певица ли или депутат ще искаш да си, за да се качваш на върха? Какво трябва да направиш и как да се държиш? Какво да копираш от Европата, за да вървиш напред? Има много въпроси. Ето това е. Обичам да пиша. Опитах се да ти напиша без преценка този момент във влака. За себе си мога да кажа, че се опитвам да живея в момента, защото дългото очакване на прехода в живота и в мечтите ми ме умори. А мечтата се превърна в очакване, очакването в дългоочакване, а то пък в навик. А навика вече не е мечта. Искам да изляза от мечтите си, надеждите и разбиранията си от този въртящ се кръг. Да премижа погледа си за материалното царство, което всички нападат настървени и грабят с пълни шепи дори ненужното. Искам да се отърва от държавата си и нейните разочарования. Искам да си помисля само за малко тук и сега, в последния вагон, колко съм щастлива. Природата е толкова прекрасна.